И здравейте на всички, добре дошли в моя канал Боян, защото днес ще кажа този туториал, ако искате да се направите и това видео. Така, първо отивате и поставяте на някакво тъмно място. Отивате на снимка и задържате за малко в TikTok. Така, след това отивате в... И да, отивате в това семоджито и отгоре пишете R. Може да напишете каквато си искате буква, но аз пиша по-скоро R. Увеличавате и става и такъв светъл екран. Отиваме в търсачката и пишем дък. Отиваме надолу и ей тази свещищата, чакай, че не бях такова. Ей тази скачащата. И ето готов е нашия туториал. Чао, чао на всички, до